Да не е Петка, но ме показва там миризливите си обувки и те обота вземам, а моите кецове са по-здрави от неговите. Ето и моите кецове, пукама, не може да ги притежаваш, моите са по поръчка, разбрали? Той са някакви фалшификати, пукама, виждаш ли колко са по-леки той ти педал? Гледай. Виждаш ли, хубаво ги виж така пукама. Моите кецове са 10 пъти по-фешен от той ти. Аз винаги нося фешен кецове. Винаги. Разбрали, моите кецове са по-здрави под камена от той ти. И аз съм ли бях? Той ти кецове са бокуци. Той ти кецове са бокуци, разбрали, моите са 10 пъти по-здрави от той ти. И аз съм ли бях? Кецовете са кални, вървиш по мръсни пътища, прави схеми нелегални, по-черни от въглища. Проблемите ти са реални, не като на тях пред фетите.